Я, къде стъпи, ма? Къде стъпи? Ей, тук отивам. Ей, там. Ето, това е твоето стъпи. Не, това не е моето. Твоето е. Не е моето. Айде, набаки. Стъпи до нея, ще видиш. Казах ти се твоето. Не е моята. Гледай, че тая по-така. Не, ти стъпи по-натам. Да, бе, да. Стъпи. Ай, ти гледай. Моето има. Ала, аз после по-надолу. Ела си. От тук. Ето. Точно равно. Виждаш ли? Точно равно. Седа. Аз викам величина са равни. Има още малко да достигне. Още малко да не стигне. Аз съм 30 и някой си. Мамо! Аз съм 37. Аз съм 33. Мопредита! Мамо! Ладно, намерим ли една парзалка? Коте! Хайде! Коте! Виж, коте! Коте! Бягате! Не. Защото аз би плашна да бягам. Ето, страхува се. Не е вярно. Защо страхува? Защото си свива главата. Как е на тук? Виж колко е хубава. Да бе, много си играе. Може да не е от тия котки, дето. Нищо. Котка. Котка. Кажете котка. Да. Не знаете, где я ходила в это. Обаче е много голяма. Папа. Тигър. Гепардова. А тигрово. Тигър е съвсем различен. Виж. Фишарки. Като тигър има. Първите хора града. Чакай, че аз трябва да изяда. Юла прикака. О! Те е проклетата котка да е цап. Не дева, не цими котката, бе. А, тя тук ли? Няма да целиш котенки. А така. Виж кой е сладко. Там бе. Кой е огоено. Да, казах ти. Вади бела котка. Ами казах ти. Но пък не е домашно. Трябва да отслабва. Тя трябва да е на диета. Сигурно е нашата котка. Айде да играем на нещо. Айде да играем на нещо. Айде, на креница. Ами тук не мога да играем. Стопах ни. Добре, аре, играем в района. Айде на креница се играем, нали? Виж, чакайте. Айде да играем на креница. Аз виждам. О! Мисля си, че е мишка. Да. Виж сега как ще се качи на дърво. Дай за малко така. Дай го дай. Ето я, ладно.
Hallo. Är du still? Gimana nomor replika? Itu ada nomor. Dopo mau volar che mi farà poi. Oh no, scusate, sono solo.おいで。Apa sebenarnya bagai? Dai, aktifkan dai.面白い面白い。猫と遊んでんの。うん、面白いよ。うん、大丈夫大丈夫。面白いね。遊んでる。Още мъничко. Я ще кажа, че стоянци гледам. Що са мокри, госпожице? Все това не снимам. Ето. Тук. これは何ですか？これ暖房？なんでしょうこれ？What is this？英語喋るの彼は？うん？これ暖房？ която е с газ. あったかいねこれ。 Это такая не. ウォーム。ウォームわかる？ウォームあったかい。あったかい。Warm. Означава топло. Нали излъчва топлина или запалка. これはないですね。日本にはないですね。これね。これ何？タバコをする人のために。の暖房？Айде още мъничко вътре да влезнете сега. Малко почивчица. Ще настинете. Ние тук ще е. Айде. Айде ще правите 3 обиколки на цялото заведение. Надежда. Надежда на Надежда. Надежда? НадеждаはНадежда。しかし短いのはデジ、みんなデジと言いますけど、Надеждаという言葉の花の名前？意味はいえ、のぞみ。のぞみの意味です。デジkako ajde blizanje. Надежда.